Здравейте с първите за деня новини по света и у нас. Учениците в малките населени места се връщат в клас. Провеждането на присъствени учебни занятия за всички ученици от 5 до 12 клас в паралелки, които са единствени в съответния клас на училището, това нарежда в своя заповед министърът на здравеопазването професор Костадин Ангелов. Занятията ще се провеждат при спазване на всички противоепидемични мерки. Ръководството на всяко училище ще може да прецени днес или утре децата дали да се връщат в клас. Премиерът Бойко Борисов се ангажира на 1 март да бъдат отворени и заведенията. Пускаме в тези малки населени места учениците всички паралелки да учат. Няма да ги въртиме както в големите градове. Така че още на колко десетки хиляди деца да отидат да учат. На 1 март задължително отваряш ресторант. Значи, да. Повече по тая тема няма да се говори. И 2-3 хиляди се отваряме. Който има до тогава, трябва да е минала вълната, да са минали двете седмици, но още 14 дена трябва да издържим. Заради вас. Защото вие самите казвате, подготвяме COVID-отделения наново. 163 са новите случаи на коронавирус в страната през изминалото денонощие, сочат последните данни на единния информационен портал. Положителните проби са близо 9% от направените общо 1852 теста. Починали са 16 души, а са излекувани 327. Общо 3425 пациенти с коронавирус остават в болници, от които 301 в интензивни отделения. Общият брой на поставените дози ваксини у нас е 75388, за денонощието са 68. Броят на потвърдените случаи на COVID-19 се е увеличил с повече от 300 000 за денонощие. Повече от половината от инфекциите са регистрирани в Европа. В Гърция продължава да расте броя на пациентите в реанимация, този път до 301 души. От днес в Великобритания са в сила нови правила за пристигащите в страната, включително 10-дневна карантина в хотел. А в Румъния музикант започна да дава безплатни уроци на медиците от COVID-отделенията. Това е неговият начин да помогне в битката с коронавируса, като помага на лекарите да се освободят от напрежението. Лекарите са тези, които ежедневно са изложени на опасност от заразяване, докато помагат на стотици пациенти да спечелят битката с COVID-19. Вече близо година медиците на първа линия са изтощени – физически и психически. Млад музикант от филхармонията в румънския град Сибил решава, че има начин да помогне на лекарите да се освободят от стреса, като им дава безплатни уроци. Питам ги каква музика обичат да слушат. Те имат своите любими музиканти. Някои искат да учат рок, други предпочитат по-екзотични ритми, като боса нова. Доктор Дитер е сред първите записали се в класа на младия музикант. Периодът е труден за всички, не само за лекарите, но музиката ни помага, освобождава ни от стреса и ограниченията. Уроците при младия музикант се провеждат вечер, два пъти в седмицата. Принц Хари и съпругата му Меган очакват второ дете. Новината съобщи говорител на двойката, която вече има един син Арчи. Първото дете на херцога и херцогинята на Съсекс ще навърши 2 години през май. Меган и Хари се преместиха в Калифорния, като се отказаха от кралските си задължения през януари 2020. И за финал, някои от ограниченията на Агенция Пътна инфраструктура и предупрежденията за шофьорите. Заради ремонт при 36-я километр на магистрала Тракия посока Бургас е ограничено движението в една изпреварващата лента. Затворена е изпреварващата, а в посока София ремонтните дейности са при 43-я километр. Затворена е също изпреварващата лента. На магистрала Хемус има ремонт на осветителните тела при тунел Правешки ханове посока София. Бъдете внимателни. Бъдете внимателни, тъй като има и заледени участъци на места в страната. Още проверена информация ще откриете, разбира се, и на нашия сайт bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. А какво ще бъде времето от тази седмица, ще разберете от Ева Кикерезова. Добро утро, уважаеми зрители!
Вие сте с прогнозата за времето на Българската национална телевизия. През нощта снеговалежите спряха, облачността почти навсякъде се разкъса и намаля, и тази сутрин ще е още по-студено с минимални температури в по-голямата част на страната от минус 10 до минус 5 градуса, на места в югозападна България до около минус 14. За разлика от предишните дни обаче, предупреждение за ледено време остава в сила само в югозападните райони, където температурите и днес ще се задържат под нулата. В останалата част от страната се очакват максимални стойности между 0 и 5 градуса. В София след минус 5 градуса вчера, следобед днес ще бъде около нулата. Облачността ще е променлива, в много райони намаляваща до слънчево. Ще духа слаб до умерен северозападен вятър. Опасност от измръзване по високите части на планините. И днес температури под минус 20 градуса в комбинация с умерен и силен северен вятър. Много висока остава и опасността от лавини извън ски зоните в курортите. Облачността ще е променлива в масивите от югозападна България, по-често значителна, но отделни места все още с превалявания от сняг. Времето на Балканите ще остане студено за сезона, но ще вали все още само в южните райони от полуострова. С максимални температури под минус 10 градуса ще бъде в Русия за пореден ден. В западните части на континента ще се затопля, при което снеговалежите в Германия ще преминат в дъжд и на много места ще има поледици. У нас облачността в близките дни ще бъде променлива с вероятност за слаби превалявания във вторник и в четвъртък. Най-много слънчеви часове ще има в сряда. До тогава ще остане много студено, особено в сутрешните часове, но след това ще започне постепенно затопляне. Такава е прогнозата за времето. Приятен ден от мен, а сега към Хриси.